Или слабокства. Точно и там мускулите въпрос. И там е много... Знаеш към ти си. Да, пука, виж как пука и там. Е там. Удари го. Става въпрос на... Hello everyone and welcome back to my channel. In this clip you're going to see a back massage for a client that had a stiff back muscles which are a result from his work. He's a driver and most of the time he's sitting, which has caused his muscles to be tight and stiff due to the lack of movement during his daily routine and daily work time. If you're enjoying watching my videos, please click the like button, click the subscribe button to follow me and to help me to grow my channel. You can also share the videos that I'm doing for your friends and families, and also you can leave a comment underneath my videos if you want to see different massage techniques or different massage videos. Thank you and enjoy the video. Да, супер. Виж тук е малко пука, така виж. Да, показвам го също. Тук Петрино, това са схващания.
Ако много дискам, кажи. Ще пред се. Добре. Защото не е хубаво ще До ръча. 100 кг натиск издържал. Не, то просто да може така хубаво да се мачкат мускулите, да може хубаво да... Да, то махнем тези тук слабости. направо го усещам. Да отпустим малко, че. Кажи ми от коя страна е по-болезнена? Или от двете страни еднакво? Ще ти кажа еднакво е. Като ми Еднакво пита е. страни ма боли поради същото. Сякаш от страна по-малко пука. Другата страна много пукаш. Тази страна, тук е ти трапеца, Да. тук пукаше по същия начин, само че тук не. Може ли да сложиш ръката тук на тялото? Ето можеш да сниш. Дай ми само рамото така и отпусни сега. Отпусни рамото. Просто отпусни рамото, му така, точно така. Е, това е. Отпусни. Така. Точно. Болка да има случайно тук нещо? Не. Не е било хубаво. Отпусни. Така. Искам ръката ти да отпуснете. Точно така. Ще го правим 5 пъти. Диши дълбоко. 2 пъти. Пусни ръката. 3 пъти. 4 пъти. 5 пъти. Сега сложим по същия начин и отпускаш ръката върху мен. Пусни. Ей така. Ей това. Така, виж така. Болка случайно или не? Добре. Не, просто сламът. Аз го усещам сламът. Пусни още малко. Така. Самите мускули са ми сламат и нещо. Да, защото трудно мога да влезе за под лопатка. Да, ти го усещаш, да. Ето там, да. И аз го усещам. Ще няколко пъти ще кажа. Добре, сега да поемаме въздух. 5 пъти. 1 път. 2 пъти. 3 пъти. 4 пъти. Имало ли си такъв случай един сламът като мене? Имало ли си такъв случай като мене сламът целя? Много лъчно. Там направо.
приятели, първи път ще може би ще имаш болки след това, но това е просто от реакция на организма. Да, съм много слабата от работната позиция. Добре. Това е направило чувство. Ще махаме напрежението спокойно. Това ръката много слабата. Ето. Искаш ли да... Можеш ли да слушаш къде тук отпред? Да. Кои са отгоре така? Ето. Сега ще ви езика болката. Точно и там мускулите въпрос. И там е много... Нещо ти ги сложно. Ето. Тук? Ето, да, точно там. Е там. Точно там. Ето да го успях. Може би от изстиване съм хванал нещо. Не може да. Да, лявата ръка специално. Тоест лявата е по-болезна от дясната, така е? Да. Имах проблеми аз. Като отваряш прозореца, не знаеш като човек изстива. Плексит ли? Как му? Плексита е тук, този в Значи няма, снопа. Не казвам, че не е възможно от това да се получи. Не го разбирам, те ми казаха, може нещо да... Постоянно изстиване, ми казаха. Да.
Добре, диши сега само 3 пъти ще го направя тук. Един път. 2 пъти. Благодаря много. Пукай, виж как пукай там. Е там. Удари го. Там аз знам. Той го усеща, няма нещо не пукай. Просто усеща. Значи това ще стане страшен клип, хората знаят. Нали мога да оставя Да, успева. разговор. Няма проблем. Което ще им харесва. Нека да знаят хората какво чувстват хората и клиентите, като идват тук на масаж. Другия път ще дам тогава всичко от себе си. Значи, приятел. Това е вълшебно много готово. Радвам се, че ти харесва. Надявам се да има ефект от нещата, които правя и утре да се чувстваш като нов човек. Аз от сега съм Отсега? чувствал по-добре, да ти кажа честно. Толкова бях смолчиш. То си трябва човек, то си трябва. Не можеш само да... Той ти усети веднага това. Тялото ми слабото. Да, то като имаш опит, то се усеща човек. Стегнат съм такъв, не мога да се отпусна. Да направя кожата се отмита. Да,